Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Вече сме 499225 човека. Казвам го, тъй като на някой от вас им показва, че съм с 500 000, не знам защо. Та имаме още малко. Като цяло не бързаме, тъй като голямата изненада и с видеото, което подготвям за 500 000, ще излезе на 10 април. Защо тогава ли? Защото тогава правя 10 години от първото ми видео в YouTube. А пък колкото по-бързо ги стигнем, толкова по-добре като цяло. Аз нямам търпение, не знам за вас. И последно нещо преди да започнем, искам за последен път този месец да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моят промокод HEX в техният сайт. Използвайки него, ако сте нов потребител или не сте правили депозит до момента, получавате бонус до 100%, който е равен на 200 лева или евро. При вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Вие не играйте казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Докторе, пак имам проблем. Аха! Ако не сте гледали миналият епизод, доктора успя да оправи първия проблем. Дали ще успее да оправи втория обаче? Нека чуем! Сигурен съм. След ремонта всичко работеше страхотно. Добра работа между другото, обаче аха, вчера. Голям проблем. Казвам. Как смееш да пипаш моето съвършително тяло? Боле, ле! Това е нормално. Как нормално е? Много обичам шоколад. Май, това беше толкова добро! Мога ли да я сменя? По принцип може, обаче всички модели имат този проблем. Аха! И то всеки месец. Ау! Не, код тако. Но те обичам. Аха! Не ме пипай. Очакваме в следващият епизод следващия проблем. И за да не го изпускам, цъкам follow бутончето. Чак сега разбирам защо съм напълняла така. Защо? От шоколане. Моля! Пише, придобива страхотен обем. Аха! От утре ще мия с Веро. Унищожава всички мазнини, пише на него. Да, надявай се да помогне. Когато пак дойдат нейните дни от месеца. Пак се е сетила нещо. Ало? Ало? Какво правиш? Ямбе, какво да правя? Само да ти кажа нещо много важно. Една колежка днеска ми гледа на карти и карти показаха, че ти вече не ме обичаш. Вярно ли? Чакай малко, бе. А, така, рязко. Чакай само. Откъде дойдоха тия глупости? Кажи на колежката ти, вземи тия карти и да ни кажам кола. Аха, аха. Ди мене, не си ми пратил нито един TikTok днес. Ако не ме обичаш, вече просто ви кажи. Алчни лялки и чичковци. Много хубаво сте написали тази табелка, ама животните изглеждат по-стресирани от вашето отношение към тях. Милите кученца. Оставили сте ги да се въргалят в лайна. Айде забранете продажбата на кучета по магазините най-после, че ми писна вече. Да. Алчни лялки и чичко. Такива условия, нека те си живеят. Даже е тъгнал и кой е магазина. Тежка антиреклама. Когато на 4 месеца вече имитираме тати. Ще го направи ли? Добре, най-добрият пример му даде, обаче. Аз на 5 след като са ми казали да покажа колко съм възпитан. Културна младеж няма. Малкият, например, той не харесва, той не хвърля такива работи. Така ли? Значи е добро дете. Трябва да си хвърлят буклуците. В голема тако. Кажи, деде, в голема тако. Май пример, в малкият не се оказа много уместен. Културна младеж. Отивай да смееш микрофона, бих казал. Оставете си алармата на другия край на стаята, възможно най-далеч. Защо? Даже, ако можете да... Влезнаха в къщи и ме обраха докато спах. Ти искаш да ми кажеш, че ако си оставя телефона в другия край на стаята, ще го чуя. Аха, надявай се. Оставете си алармата. Между другото, жалост, аз спя толкова леко, че дори телефона да ми е на вибрация и някой ми звъни, пак се будя. Направо е побъркващо. Вятърът в Холандия. Мали! Ужас! А
ние си мислехме, че тук духа много тези дни. Слуша сладкото гласло на приятелката си. Я? Какво ще кажа? Еч! Гуси! Полеко! Какво ми пише? Аз към бившия. Пише ми той. Глупака смотания, той даже не е тапанар, даже не е вип тапанар, нищо по-долно и нещастно е. Той за мен е една гнида, една мръсна долна панелка и сия на една страна и на пробита смота на каца. За мен е това е той, нещастник, той си ти. Така че, миличък, пиши да ми пишеш, защото шансът ти да бъдеш с мен е точно нулев. Това го запомни и си го наби в тъпата тиква. А, да, да. Да, може да ги обичаме. На една страна. Забелязал съм, че хората около Велико Търново говорят така. Тъй ли е или греша? Я напишете в коментарите. А, нас? Кво става? Кво е това? Чакам жената 8 март, сеща си некого. Аха, има ли жена обаче? Детска градина? Иначе, при тебе кво става? Чакам жената 112. 8 март, сеща си некого. Можем ли да си говорим по време на секс според теб? Да. За какво? За глобалното затопляне, за популацията на виторогата антилопа Боля! В Северна Америка. За каквото си поискате. Много интересно животно, помежду друго. Можем ли да си говорим по време на... Абе, едва ли точно това ще повдигнеш като тема, ама да, може да се води разговор. Това е времето за най-сериозните теми. Поемаме тук. Ей! Уплаши се! Оле-ле! А, така, пред съседката! Бебето имитира дядото! Уа, това беше добро! Ботълфлип! Оооо, летс гоу! И другия динозавър напада. И сега ще се удари. А, краката му стърчат. Мръдни бе, тюфлек. РЛО над Монтана. Аз мисля, че РЛО-тата над Монтана са най-малко страшното нещо, което можеш да видите там. Не знам. Обаче ме кеви как микрофонът му е записвал само от дясната страна и в дясното ухо гърмия, отляво нищо не се чува. На мене ми се струваше, че се доближава, а то се отдалечава всъщност. Подаръка от моето коти за рождения ден. Чисто ново BMW. Абе... Пакетирано. Да, от преди 20 години. Моля, нула! Това ще го тестваме. Искаш да кажеш 208 нули отзад. Или повече даже. Ама, бая време са сиграли да го опаковат. Ау, спомина ме от това, настръкнах. Ааа, ужас. Този звук гнусен. Ще запали ли? Аха. Тия 0 км не палят обаче. А, нещо май трябва да се разработи. Ма то наистина май пише 0 км. Ето и то. Подаръка от моето ко... Ако запали, давай газ към сервис. Се си работа. Да. Ети метлата, започва да метеш. Ма аз съм завършил не се. Оф, добре ще ти покажа. А! Търси си работа. Ети... Това да го изпратите на приятелите ви от УНСС. Колко пари са нужни за да живееш добре в София? А, да чуя. 2500 евро. Около 4-5 хиляди. 1000-2000. Воля! 3-4. Минимум 2000 лева. Ако не 1000-1500 лева. Как 1000 лева шут за неща? Не, евро лева стигат. За стандарта в София, да. Минимум 2500-3. Това са пари за елементарно същество. Да. Колко пари са нужни за да живееш добре? И особено ако не си оттам, 1000 лева не знам как ще оправят. Как установи, че войник на Ергена. Приличиш на Ерген? Приликата най-вече видя моята жена, тъй като тя гледа Ергена. И в случая, когато видя в профил Ергена, каза, това е Ани. Е в случая и нашето дете, по-голямото също видя, като гледаш телевизия тогава, каза, прилика, да.
бащата. Доста хора ме писаха на лично съобщение. Объркаме баща ми. И ми казваха, че приликата е поразителна. Какво прави той там и как съм го пуснала на такова място. Ще ежде интересно, наистина. Благодаря. Анга, една как розичка за тебе. Последния път, когато Арсенал стана шампион на Англия, цяла България беше луда по Анелия, а цяла Италия по Валери Божинов. Каризно все още бяха заедно. Котсто и Райан. Митю Пищова не спираше да пълни жакузита, макузита и да се разхожда с манкенки. Киро Скалата беше най-силният мъж в България, а не чеченеца. Благой Георгиев пък също нямаше нито един брак. България имаше силен национален отбор по футбол и даже европейско. А Лудогорец все още не беше спечелил нито една титла. Бойко Борисов не беше открил нито на магистрала, а в София имаше само да, на метрото. Слави имаше най-якото шоу в България, Къси също имаше шоу, не беше най-якото, но оставаше. Лео Меси не беше спечелил нито една златна топка, Кристиано Роналдо също. А Ювентус не беше изпадал в серия Б. Толкова много неща се промениха от последната титла на Арсенал. Мислите ли, че този сезон отборът на Артета може да стане шампион? Последния... Ми... Ако не си оплеска мачовете до края, да. Добрата новина е, че са с 5 точки пред Ман Сити. А им остават 11 мача. Тъй, че напълно възможно е. До сега Ергенът. Пак след Ергенът. След като милица му подари отливка на мозъка си. Анимация. Подарявам ти отливка на мозъка си. Аха. Виж колко е гладка. Една гънка няма. Той и би шута. И отиде да се целува с която му падне. През това време Габи и Мони се захапаха за джуките. Али! Валерия също скочи срещу Мони. Не знам, що толкова много завиждат на дъщеряни. През това време в градината Елена и Пам обсъждат всичко, дещо мърда. Габи е мъжа. Мислиш, че играят канадска борба. Аз се чуда, Поли, как може да се смее на шегите й? Много ме разочарова. Дори не искам да ям на една маса с нея. Затова си взех храната тук. Ходи да двете и Ергена беше толкова впечатлен, че викна на пейката да се поопозная. Разкажи ми за себе си. Не, ти ще ми разкажеш за себе си. За съжаление тя не го допусна до роботизираното си сърце и той бе принуден да я изпрати. Най-накрая я изгони. Да, най-накрая. Йо, йо. Хи-хи-хи, кончо. Гледах само първите 3 епизода, май това беше. Само ще ми интересува да разбера коя е спечелила, че... Не знам, наистина трудно ще му е да избере според мен. Какво става като завършиш НБУ 2 бона на семестър? Айде, let's go в Макдоналдс! Какво имаме тук? Това пистолет ли е? А, машин кох. Мали, скарах си акъла, викам, ще се гърми детето. Ето ми слабата ме са. Мама мия! Майка му го видя, ама твърде късно. Еми, време е да махнем цялата коса. Трябваше да вземе машинката и да довърши започнатото. Много мило става уляля. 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 Мале! Добре, че не съм продължил да го гледам. Айде, той ще удари! А! Балканец! Какво да ви кажа? Когато отивам на матурите. Ще минем пред църквата. Имам работа в църквата. Само трябва да минем пред една църква. Да запалим 2-3 свещички. Време е да ви открия кой е най-известният човек, с който съм учил и вероятно ще е най-известният човек, който някога съм познавал. Скоро след това стана световно известна звезда и ние сме се познавали, защото живяхме в едно и също общежитие в NYU. Тази сграда се казва The Hayden Residence и ние живяхме на 6-ти етаж, аз в един край на коридора и тя на другия край на коридора. И този кадър е штракнат отвътре в общежитието. Тази снимка е штракната, може би, първата седмица, която се върнахме да учим. Това съм аз, това е тя, това е нейната съквартирантка на времето, това е моя съквартирантка. Ако все още не се сещате за кой става въпрос, изгледайте това винтидж клипче от тогава. Това Лейди Гага ли е? Yep.
Аз учих с Стефани Джерманада, която всички я знаем като Леди Гага. Колкото ми се иска да се шегувам с вас за това въпрос, не е това, не е шега изобщо. Окей, не сме били първи приятели. Най-вероятно и вече не знае кой си. Дори след стана известна като Леди Гага, отне поне година да зацепя, че е това, е това момиче. Да. Вау. Това е било преди толкова години. Ева за клипа Пич, обаче сега е пуснал нейна песен на фон и това нещо ще ми бъде свалено за авторско право точно на първата секунда. Така че колешке, Ева, и през годините, като съм тук песента свършва. Прави, всъщност си припомням доста неща, които сме учили в университета. Особено като става въпрос за изкуство и начина по което изкуството общува с обществото и как живота е огледал на изкуството и изкуството е огледал към живота. Смисъл много дълбоки неща. Да. Вече ми се искаше повече да сме разговаряли и да сме чували. Ама може би, ако беше така, нямаше да си толкова известна. Така веднъж попаднах на друго видео, където пък се оказа, че едно момиче познава Селена Гомес и са били съученички. И какво прави? Два клика пали, нали? Ооо, всички фенове далеч! На колко ли човека ще изкара къла? Аз направо се изпищя. Беги! Добре, се стресна. Аз почти ли това реакция. Замина количката. Ако и моята кола вареше такъв звук, определено бих си сложил тази екстра да мога да пара от ключа. Баба, ела сега да ти баба покажа как се троши царевица за храна на кокошките. Казвам ти горе при мен, няма да се оклепаш, няма да се оклепаш, идвай. Ето къс съм си направила сенце с царево трошачката. Старите кукалаци не прощават. Готов ли си? Гледай, няма да повтарям. Вземаш кочана, слагаш го... Май съм го правил като малък. Не съм много сигурен. Нищо работа. Ама нещо подобно имаше. Ето сега, Георги. Цялото купчи... Обаче не съм сигурен дали беше за царевица или за нещо друго. Аз имам да гледам турския сериал. Че почва. Адага. Айде, почвай, не ме гледай. Работата няма да се свърши сама. Докато свърши сериала, трябва да се смеляни всичките. Еми хора, до тук ще приключваме с днешния епизод на TikTok. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте, разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!